Американските самолети, които са за войната срещу Иран, нямат място на нашите летища. Ние нямаме интерес в тази война, те нямат място тук. Когато ги думне някаква ракета или има терористи и ги взривят, това село ще замини. Това е трудно решение, но необходимо. България трябваше да вземе това решение. Ние сме страна от един съюз, имаме стратегически партньор, уважаваме мнението на стратегическия партньор, неговите нужди, както и той нашите. Така че това е пресечената точка. България е изключила договори, част от тези договори и изпълнява своите ангажименти. Всяко едно решение може да бъде преразгледано, но то трябва да бъде детайлно оценено и чак тогава преразгледано. Какви ще бъдат последиците от това решение? Дали то е позитивно за страната или негативно? Към момента решението, което е взето от правителството, е правилно. Ако получим нова нота, обществото ще бъде уведомено своевременно. Поел съм ангажимент към местната власт, към областния управител, че всяка една корекция, промяна, информация, която трябва да бъде споделена с обществото, ще бъде своевременно споделена. Да, подписал съм веднъж писмо до Полша, с което съм поискал да се предоставя информация от полския ми колега какво смята да прави с техните самолети МиГ-29 и дали може да получим от тях запасни части. Запасните части са елемент от поддръжката на един самолет. Тези резервни части са необходими за нашите МиГ-29. И аз питам дали има такава възможност. Питал съм и в Унгария. Изпратил съм писмо и до министра на отбраната на Унгария. Ние трябва да си гарантираме нашето въздушно пространство. И аз не виждам нищо укоримо в това нещо. Ако някой от опозиционерите, които считат, че е по-важно да спази небето на Украйна, отколкото небето на България, нека да го заяви публично. Аз като българин категорично заявявам, че небето на България трябва да бъде пазено от наши самолети с наши авиатори.